Здравейте, аз съм Димитър Димитров от Networks България. За наше най-голямо съжаление искам официално да ви съобщя, че вече има начин как да плащате по-малко, при това всеки месец. Още от днес може да се възползвате от новата ни промоция и да прецакате Networks. Системата за прецакване на Networks работи много просто. Закупувате ваучер за плащане на услуги Интерлев. Вижте откъде на адрес networks-bg.com /Интерлев. Платете избраната от вас услуга посредством ваучера. Готово! Networks вече са прецакани с 2 или 3 лева, които остават във вашата Интерлев сметка. Системата за прецакване е изключително проста. Ето как действа тя. Закупувате Интерлев ваучер на стойност 20 лева. Решавате да заплатите пакет за неограничен интернет достъп на стойност 20 лева. Плащането извършвате посредством модула за управление на акаунта userlogin.networks-bg.com. Правите необходимите стъпки и следва най-хубавата част. И системата ви взима не 20, а само 18 лева. За по-ентусиазираните има още повече възможности. При всяко заплащане на пакет за телевизия посредством Интерлев, прецаквате системата с по още 1 лев. Тоест, ако плащате с Интерлев телевизия и интернет, вие трупате по 3 лева всеки месец. Повече информация за прецакването можете да научите на нашите денонощни телефони, както и във всеки от офис центровете ни. Пожелаваме ви приятно прецакване!